Събеседник по желание. Жан Виденов. Демонизираният премиер, зад когото се скриха мнозина от разбойниците на прехода, пред Геворг Геворгян. Тази неделя събеседник по желание Жан Виденов, премиерът, който не забогатя от властта. Жан Виденов е роден през 1959 година в Пловдив. Завършва висшето си образование в Москва. Член е на Българската комунистическа партия от 1983 година. След нейното преименуване влиза в ръководството й. През 1991 е избран за председател на БСП с подкрепата на своя предшественик Александър Лилов. След като БСП печели парламентарните избори през 1994 година, Жан Виденов оглавява новото правителство. По време на неговото управление изтича отсрочката за отлагане на погасяването на външния дълг, сключено от правителството на Филип Димитров. Виденов не успява да договори нова отсрочка. Това довежда до финансова дестабилизация на страната. През есента и зимата на 1996-97 година страната е в състояние на хиперинфлация. На 21 декември 1996 на проведения извънреден 42 конгрес на БСП, Жан Виденов подава оставката си като министър-председател и като председател на БСП. За председател на партията е избран Георги Първанов. През 2009 година Виденов обявява, че е напуснал БСП поради несъгласието си с политиката на нейното ръководство и на правителството на Сергей Станишев. В момента е преподавател в частно висше училище в Пловдив. Добре дошли. Добре заварил. Слушам го този текст, макар че аз съм го редактирал и си казвам, все пак има един напредък към по-спокойното слово. Като си представя как се говореше веднага след промяната, пък и около събитията 96-7 година, значи едно отрезвяване не би било зле. Макар че и сега има врякания. Кое врякане политическо най-много ви дразни? Това, което е породено от дебелоочи и от демагогия. И в това отношение да отдадем дължимото на уния години, имаше по-малко демагогия и дебелоочи. Да, имаше много заблуди, крайности, агресия, но по-малко неща оставаха скрити. Дължите ми два примера. Единият е за дебелоочие, другия е за демагогия. От сегашния политически живот. От целия преход. Все пак има гении на дебелоочието. Аз знам един, но... Демагогия е да претендираш за лидерство на левицата в България и да отстояваш правилността на решението за плоския данък. Сергей Станишев. Това е голяма демагогия. Да. Втория... Дебелоочие е да провалиш преговори с труден партньор, какъвто са руснаците, и да твърдиш, че следващите са ти виновни. Този кой е, че не се сещам? Пак Станишев. Или някой от Позитано. От неговите хора. Така ли се случи? Да. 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 Само, че аз няколко пъти съм писал, че всъщност неговото сърце е в някакъв килер в Кремъл, че то топти с ударите на спаската кула, ако изобщо това може да се каже. Но май, че не е съвсем така. Не ви тикам към темата Станишев и БСП, но тя е неизбежна, струва ми се. Какво се случи с БСП от 1997 година? Все по-широки европейски хоризонти, в кавички или без кавички, и едно нищо тук. Причината. Измени на идеите си Позитано. Измени на начина, по който хората разбират тия идеи. Измени на защитата на малкия човек и на подозрението към големия, богатия, силния.
Той, който е с чувство за безнаказаност. Европейската левица страда от абсолютно същото. И затова е в упадък. И може би затова толкова много ни харесват. Аз като роляв човек пък тях не харесвам. В България, за жалост, това е организационен механизъм с огромна традиция. Българската комунистическа партия, сега Българска социалистическа партия. Политически инструмент, който не се използва. Или се използва във вреда. А това е драма за България. И не е само БСП такъв политически инструмент. Други се опитаха да се създадат и резултата е същия. Че и по-лошо. Да. Затова ли ви отлъчиха от Позитано? Заради това различно отношение към малкия човек? Не. Вероятно се разминахме и разделихме, защото аз не мога да приема напълно и да се пригодя към системата, в която БСП се мъчи да се впише. Каква е тя? Тая, която съществува в момента в България. Ама тя е някакъв мелес. Тя е мелес, но е трайна. Да. И много трудно може да бъде променена. Има ролята на партийната аристокрация? Това е да поясна. Пагубна, според мен. Това е една от най-уродливите черти на българското общество. Че символи на пороците на номенклатурния социализъм от 80-те години останаха по върховете и продължиха да диктуват формирането на новото общество и след 10 ноември. Да правят най-напред промяната, а след това да съграждат нещо. Да. Синът на Димитър Станишев, самия Луканов и така нататък. Порочно е това. Това е вън от съмнение. Но защо не го усещат обикновените ваши симпатизанти? Защо пъплят след рокера Станишев към Бузлуджа? Наивен въпрос, защото пък няма след кого, може би. Може би са обезверени, тласка ги инерцията, че в кои други слоеве на обществото не е така. Някои твърдят, че преходът е свършил в България, затова защото хората са се отчаяли вече да се борят за нещо различно. И от тая цинична гледна точка констатацията е може би верна. Защо, това е много интересно, защо извадиха и ни момчета тезата за края на прехода? Какво искаха да скрият по този начин? Те я извадиха с съвсем корисни подбуди, за да отпразнуват своята ненаказуемост. Твърдата си увереност, че от тук нататък никой няма да се разрови в десетките им фирми и да види откъде са парите за голфовете. Не за колите голфове, а за голф игрищата край каварна. Да. Понеже стана дума за партокрацията, вие виждали ли сте се с Живков, след като кабината ви падна? С Живков се видях 2 дни преди да влезе в болницата, където и почина. За първи и за последен път. Бил съм по пионерски и по студентски срещи с него. Да. Но това не са брои. Какво ви каза той? Нещо важно за историята. Да ви призная, нямам спомен. Не е било важно, очевидно. Аз през цялото време мислих, че е пътник за онзи свят и не ви беше удобно. Такива ситуации, спомените са разбъркани и разговори трудно се водят. Да, разбрах. Понеже обявяваме непрекъснато, че зад гърба ви са се скрили големите разбойници на прехода, да им отделим малко внимание. Те го заслужават. Да. Във вашата представа кои са? Докато помислите, вчера вдовицата на Илия Павлов се оплакала в едно предаване, че нейният покоен съпруг я нарича Мутра. Тя вероятно очаква той да бъде наричан Стамбулов или Гарибалди. Но вижте какво става за 10 години. Що е такова българското време? Защо непрекъснато амнистира?
И сега отговора ви за разбойниците. Според мен грешните макроекономически решения от началото на 90-те години са водораздела, на който трябва да се търсят разбойниците на прехода. Търсеше се едно лично забогатяване и едно ново икономическо бъдеще за страната по един абсолютно авантюристичен начин. И това се правеше съзнателно. Коя година? Кои хора? Кои герои? Всички важни решения за България се взеха 90-та година пролетта. За мораториума върху външния дълг, за плаващия курс на лева и за безпределната кредитна експанзия, която доведе до това, че Тодор Вълчев даде банкови лицензии на Сулио Пулю, нали? Помните? Да, този период. Това ни обрече на едно развитие, което е напълно зависимо от външните инвестиции, диктува послушание на международната арена и не разчита на никакви вътрешни, естествени, наши български фактори за нов растеж и преструктуриране на икономиката. Замисъла с банките или в крайна сметка ви изяде главата като премиер? Многобройните банки и кредитната експанзия са плод на уния решения, да. Които поканете всеки макроекономист, десен или ляв, ще ви каже, че за 3-4-5 години една задлъжняла страна, която се мъчи си преструктурира икономиката и раздава наляво и надясно кредити с надеждата, че ще дойдат външни инвеститори, ще покрият нещо, ще ни осигурят пазари и така нататък, до 4-5 години рухва. Това става в Гърция в момента, между прочим. Знаете ли колко пари искаха, ни бяха нужни 96-та година, за да се справим с дълговия проблем? Около 1 милиард долара. И малко повече за 97-та, които никой на България не даде. В Гърция, знаете, мащабите на помощта. Каква е ролята на Тодор Вълчев в тази криза? Освен раздаването на лицензии, имаше една система... Правеше каквото му кажат. Послушна мъша беше. На кого? На икономистите около Луканов. Те повечето са ми колеги, външни търговци, които много разчитат на активния оборот във външната търговия, на чуждите инвестиции. Но всички тия надежди се оказаха съвсем напразни. Такава политика може да доведе до успех, но шанса за това е 1 на 1000. Вие не усетихте ли симптомите на края, когато последователно изгърмяха Туриспорт банки, след това първа част на банка? Те още от 95-та година бяха видни. Ние сравнително леко се отървахме 96-та-97 година. Паричният борд успя да отстрани този тумор сравнително точно, прецизно, без да реже по живо мисъл. Останаха ни български банки. Да. Поведението на... Те бяха близо 100 май. Банкови институции за периода 90-95 година въобще не предполагаше да останат, да съществуват банки. С малко подкрепа и с вътрешно-политическа стабилност това можеше да бъде избягнато. Но нестабилността тръгна включително вътре от управляващата партия тогава. И това е едно от големите ми разминавания с моите бивши съпартийци. Те нямаха право на такова поведение тогава. Валерия Велева ви пита дали сте простили на Николай Добрев. Не. Задава ви такъв въпрос преди доста години. Не. Отговорът е бил не и сега е пак не. Предложих Николай Добрев за партиен председател и за премиер, защото тогава бе най-силната личност в управляващата партия. Включително защото и в последния момент се нареди в кръга на моите противници. Наречете го мазохизъм, но аз го наричам трезва политическа сметка. Трябваше силна персона, подкрепена персона, персона с доверие, която да води страната в тия тежки времена. Той се оплаши. Само оплаши? И след това предаде. Друг избор нямахте?
А имаше готов сценарий да остана партиен председател, да носи сърцето на Данко пред феновете си в партийната членска маса, а някой послушник да е премиер. Колко време би издържала една такава схема? Те самите сценаристи не се запитаха. А може би си правиха сметка втори път да стана изкупителна жертва след това. Щеше да ми дойде много. Два пъти, казвате, е много. Два пъти. Да. Каква е ролята на Костов в те нареченото предателство на Добрев? Или Костов беше просто един статист, който изчака реда си? Имаше договорка тогава. Той доста рискува. Защото резултатите от икономическата криза не бяха много ясни. Всичко можеше да стане. Но стремежа му към властта го тласкаше да вземе всичко, което може. Тогас. Моите хора на Позитано искаха от него гаранции, че няма да ги пипа. Да, получих. Получих. Да. Кого трябваше да пипне, според вас? Никого. Нямаше за какво ли? По време на нашето управление аз бих се подписал, че по мое разпореждане, с мое знание, без мое знание, против моята воля, делавери особени не са прави. За какво? Да извършва репресии. Имаше доста процеси, които обаче се оказаха... 15 години можеха да се извадат наяве абсолютно всякакви уличаващи обстоятелства. Особено ако вече си клеймосал някой, че е престъпник или глупак, или кукла на конци. Всичко ми лепиха и нищо не излезе. И то защото твърдо и спокойно мога да ви дам тая декларация. Сакско-Бълготски, Станишев, Костов могат ли да я направят? Аз мисля, че не могат, но... Не могат, защото има конкретни казуси, по които те веднага биха отговорили, че това е направено против тяхната воля, без тяхното знание и са се разправили с виновник. Нека да бъдем конкретни. Да почнем с Костов. Конкретен казус. Заробващите условия, които Евгений Бакърджиев подписа с Газпром. Как е станало? Въобще Русия поддържа в България политика на свръхвисоки цени. На всичко. Оттам ли тръгна? Не. Аз съм възпитаник на тая школа, руската външна търговска школа. Познавам хората, които взимат тия решения в Русия лично, но не мога да разбера защо е такова търговското им поведение. Може би някакъв компенсаторен механизъм за времето, когато България беше привилегирована във всяко едно отношение. Да. Тия дни прочетах една страхотна глупост, че България е издържала Съветския съюз. Бяхме субсидирана икономика. Твърди се обратното, че ние сме... Вече, затова казвам, че хаос е ужасяващ. Каза го шефа на архивите, уважаеми господин директор Каневе, да докажете по какъв начин България е поддържала Съветския съюз. Той е историк, архивар. Да, архивар. Простено му е. Да, той е архивар, обаче доста изборно се работи с тези архиви. Например, ще се върнем пак към греховете на премиерите, които изредихте, но примерно да кажем, измъкна тези дни една история за куфарчетата, които бил раздавал Живков, понеже бил направил Указ 56. И мене ми направи впечатление, че усърдно обаче скриват помощите за те наречените братски партии, комунистически и работнически, в раздаването на които централна роля играе Димитър Станишев. Това наистина са били колективни решения тогава. Да, но той е бил външно международен секретар, все пак. Аз ви дадах пример с 3 макроекономически решения съдбовни.
Аз тогава бях член на председателството на БСП, вие бяхте водещ политически журналист. Някой някого да е питал дали да има плаващ курс на лева, дали да обявим мораториум върху външния дълг. Връщаме се към Газпром. Само да ви кажа, че има известно основание в тезата, че Указ 56 Отвори куфарчета? се реализира като замисъл в много по-големи мащаби и напълно авантюристично, без всякакъв контрол, разбира се, през 90-те. Но ние говорим за времето на Живков. Това е 88-89. Указа е 88, той си отива 89. Говореше се и тогава за другари, които ще могат да се развиват в по-големи мащаби, да станат нашите уважавани патриотични капиталисти. Да, но... И за такива, които ще си бъдат таксиджи цял живот. Това се говореше в 89-та. Но случи ли се? В един огромен мащаб и много по-родливо се случи до 95-6 случи се. Да. Вярвате ли в куфарчета на Луканов? В България имаше сериозен ресурс зад граница. Ресурс, който се контролираше чрез идеологическа и всякаква друга преданост. Чрез заплаха от репресия, ако се злоупотреби с народната пара. До 89. Тези ресурси останаха без всякакъв контрол тогава. Това е разбирането ви за куфарчета. И ако това наричате куфарчета, да, те отидаха общо взето когото трябва. Имало е разговор между вас и Луканов на тази тема? Какви ресурси са отишли в чужбина и дали могат да се върнат обратно? И са потрошени, да. Не, защото той нямаше власт над тях. Вече нямаше никаква власт над тях и никой нямаше да се върне, за да си помогне на страната. Да. Какво в крайна... Те не са толкова успешни, като си помислите. Какво са създали зад границата, да говорим за такава гордост и страхопочитание, както китайците говорят за своите мултимилиардери зад граница. Да. Нищо значимо. Нищо не са създали. Един голям петролен скандал. Да, нищо не са създали, но са потрошени някакви пари. Това е цялата драма на българската олигархия. Че всъщност тя се оказва колос на глинени крака. Където, ето въпрос на Илия Павлов. Какво остана зад него? Купища дългове. Нямаха чак толкова сериозно първоначално натрупване. Всичко това беше вътрешен ресурс, за което говорим до сега. Колонии, грабителски войни, търговия с роби, природни богатства. Нищо такова нямаше България. Да. Претакаха едни и същи общо взето мизерни суми. И за какво бяха подготвени професионално? Много голяма част от подготвените професионално от първия момент са в чужбина. Всъщност, ако редактирам с ваше позволение, грабителите не бяха подготвени. Може ли да се каже, че дори бяха безталантни? Предприемачеството по едно класическо определение са две неща. Едното е идеи, не е нужно да са умни, а другото е завишена склонност към риск. Второто го имаше, да. Те затова и повечето бяха спортисти. Обаче вместо първото, другото наше правило – алчност в големи дози. Снобизъм, пошлост. Да. Какво уби в крайна сметка Луканов? Да ви кажа, има една мерзка снимка. Аз за това съм много притеснен от когато разгръщаме страниците на историята. Това е вашата снимка на погребението, която хвърля една сянка и когато след това медиите я тълкуваха по всевъзможен начин, удобен на временните властници. Какво всъщност обаче го уби? Имам едно предположение. Алчността за власт? Той алчност за пари нямаше. Това го казвате. Сигурно ли е? Да. Алчност за власт огромна.
чувство за превъзходство. Но вие втори път ме задавате въпрос за покойник. На тях знаете колко трудно е да се отговаря. Да. Щом ние трезви циници римляните са казали аут бене, аут нихил, Да, но все едно. ще излезе утре някой от кръжеца му да каже, че съм го убил за четвърти път или пети, вече не знам за кой. Това е израз на какво безсилие беше. Защото това се продължава с този кръжец. Дори едно момче, което сега нагазва в занаята, беше извикало съпругата му и директно ме попита, БСП ли уби Луканов? Ние доста добре си разбирахме един друг. Вие двама. Не в смисъл да сме приятели, бяхме противници вътре в партията. А той по едно време беше извън партията на практика, съвсем други интереси. Защитаваше формално, членувайки в нея. Но познавахме се. Нямахме тайни. Аз съм от същия професионален кръг. Ние един и същ университет сме завършили с него. Той имаше склонност да участва в големи и рисковани игри. Някой от тях го е убила. Да. Политическото интригантство, преплетено с инженерство. Склонност към риски и импровизации. Един от близките му хора веднъж ми каза, че биха могли да го убият от много различни места. Да, защото с удоволствие и желание участваше в Модерирането. в такива игри. Не го казвам обязателно в лошия смисъл на думата. Да. Но има хора, които биха се стъписали, не биха си решили, биха се отстранили. Той не. От някой не. В този смисъл беше смел човек. Конфликта Но е много безотговорен. Да. Безотговорен, да. А какво означава това? Че вземаше решения, които после мислеше как ще аргументира. А това дали са верни или не? Най-напред решението и след това аргументите. Може да Решението за мораториума върху външния дълг беше такова. Да. То ужасно се отрази на България. Но неговите хора, апологетите на прехода, избелват усилено с белина този факт. Защото той е основополагащ. Смелостта на решенията. Не смелостта. Не само риска и смелостта, а погрешността. Когато е съчетана с могъщ интелект, тя може да бъде представена всякак, включително и много положително. Да, ама ние се опитваме да покажем сега част от истината за най-демонизирания пример на прехода, а никой не се занимава с мораториума. Това искам да кажа. И ми се вижда много несправедливо. То с колко въпроси не се занимаваме изобщо. Това измъчва ли ви? Ами, да. Да. Степента на манипулируемост на нашето обществено мнение е мъчително висока. Ма това е ново при вас. 97 март, 16 март, когато бяхте в гореща линия на програма всяка неделя, вие бяхте някакси по-монолитен в това отношение. Казахте, че много не ви смущават тези неща. Или така е трябвало да го кажете ли? Аз тогава активно си участвах в политиката. 2 години бях партиен деятел на средно и висше ниво. Все пак имах някои надежди, имах някои планове. И трябваше така да го кажете. Но не така го мислех. Но действителността се оказа по-лоша. Кога умряха надеждите ви, политическите? Някъде в края на века. 99-та. 2000-та, нали? Края Конкретно на века. нещо случи ли се? Направихме стратегически съюз с партията говорител на българската олигархия ДПС. Спечелихме президентските избори с неподходящ президент и обявихме това за велика победа. Когато цялата партия, почти целият народ повярва в това, аз дигнах ръце. Неподходящ президент.
Става дума за Първанов. Да. Защо? Защото мисли основно за себе си. Защото сърцето му не е на Позитано. Къде е? При него си. Неговата клетка. Да, не бива да си на толкова високи позиции в политиката, мислейки толкова тясно и толкова сибично. Нямахте ли възможност да повлияете на избора му, като ваш заместник? Или не си направихте труда? Моето предложение за председател на партията беше Николай Добрев. Да. Но, И точно от гледна точка на това, че имаше шансове, включително и защото обра овации на Конгреса, критикувайки ме от примитивни и неверни позиции, да обедини и да даде на страната силна власт в труден момент. Ама ще излезе, че вие сте били един самотник. Нямахте обкръжение, кръг, хора. Аз в политиката не играя солови изпълнения, само в организация. В спорта съм индивидуален боец, иначе в политиката единствено и само в екипи с организация. Предлагат един човек, той се оттегля и след това сега казвате, че избират един неподходящ човек. Вие ми изглеждате в ролята на един лидер, който няма влияние върху организацията си. Като всеки компромис, това беше лош, вероятно. Но какво да го правиш? Компромиса си е компромис. Нямаше ли едно малко така желание да се видят какво представляват? Виждате, че е зле, но го оставяте да се развива. Умишлено да ги хвърля, да вадят кестените от огъня? Да. Не, бях ги предупредил, че им предстои вадене на кестени от огъня. Аз съм политически автор на паричния аборт, като хирургически скалпел, който да отстрани тумора в банковата система. И ги предупреждавах, че това е десничарска мярка, която много лесно може да доведе до това да нямаш никаква индустриална политика, което се и случи. Аз след това една година и половина обикалях страната, за да предупреждавам хората, че партията, макар в опозиция, не трябва да допусне този уклон в икономическата политика. Точно това стана. Че и плосък данък въведахме най-накрая за Ризил. Какво получи Станишев също това? Добра перспективна кариера на международен чиновник. Да. Да се върнем там, където спряхме преди малко. Отношението на руснаците в газовия проблем, газовата криза, която ще бъде вечна. Те имат ли роля в свалянето ви? Вие сте съветски възпитаник, имате много приятели, но въпреки това. Предполагам, че са били за промяна в правителството в края на 1996 година. Нямам данни да са подкрепили идването на власт на СДС, които поне на книга бяха Софопска партия тогава. На книга, казвате? На книга, защото на дело се представиха съвсем другояче. Например? Заробващите договорености с Газпром. Нефтохим. Късогледата продажба на Нефтохим. По-хубаво да стои това предприятие държавно, освен ако не си идеологически заробен за мантрата на приватизацията. Колегата икономист Иван Костов може и да е такъв, но трябваше да помисли, че през него ще ни набутват непрекъснато увеличаващи се несправедливи и непоносими в България цени на горивата. Това става в момента. Говорим за енергийната зависимост от Русия и революции срещу нея. А кой я създаде, всъщност? Въпросният човек. Енергийна зависимост от Русия имат Балканите като цяло и половин източна Европа.
Смешно е да се бориш срещу природните явления. Въпросът е, че Русия по някакви причини поддържа в България и подобни страни завишени цени и българското правителство трябва да се бори срещу това, колко иска да е русофилско. Цената на проекта Белене, тя е завишена с 30% според мен. А сега ме питат да правим ли проекта или да не. С такива цени никога. Иначе съм радетел на атомната енергетика. Голям. Да. Непоколебим. Аз се възхищавам на вашата последователност, честно да ви кажа. Толкова ли не съм способен на промяна? Прави впечатление. Вие говорите по един начин, който е абсолютно хомогенен и монолитен. Поздравявам ви. Благодаря. Дано е така. Костов, с по едно изречение Симеон и Станишев като премиери, оценката на демонизирания Виденов. Премиера на България не трябва да допусне да е кукла на конци. Всички това очакват от него. Хората даже предварително го подозират в нещо подобно. Щом мина продевата инсинуация, че аз съм марионетка на някакъв кръг Орион, значи за всеки го си имат едно на ум българите. Но ако изходим от този главен за мен критерий, най-малко като че ли Иван Костов беше зависим. Да. Зад Сакско-Бургоцки си правиха каквото си искат, той не забелязваше. Станишев забелязваше. Но? До там. Човека, който забелязва. Това е... Имаме една минутка и дори малко по-малко. Кой е омразният човек? Връщаме една рубрика. Един въпрос с една дума, един отговор. Предателя? Ако искате име, трябва да кажа Юда. Няма как да съм по-конкретен. По-насам? Да. Нека не злоупотребяваме с медията. Тя е книгата, сила. Ако трябва да бъде една книга? Написал съм Зен или изкуството да поддържаш мотоциклет в превод на Дмитрий Иванов. Да. Тя е философска книга за качеството и смисъла на живота. Последен въпрос. Думата е една, ако трябва да изберете. Живей. Това съм написал. Живота е единственото истински ценно нещо на света. Да. Благодаря ви. Благодаря ви аз.